Здравей и добре дошла в ден първи. Преди да започнем, нека направим една бърза проверка със себе си. Сложи ръка на сърцето си и една дума. Как би искала да се чувстваш в края на тези 6 дни? Една думичка. Имаш ли вече дума? Да? Моята е светлина. Докато сега в момента, докато заснимам това, изгря слънцето и видях слънчев лъч и моята дума за днес е светлина. Вярваш ли, че можем да бъдем щастливи? Вярваш ли, че можем да имаме всичко, за което мечтаем? За съжаление, последните няколко десетилетия ние живеем в мъжки свят. Мъжки свят, който ни кара постоянно да сме нагребена на вълната и да живеем на бързи обороти. Мъжки свят, който е само за action, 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 действие. Това се случи. Окей, следващото какво е? Какво ще направим после? А трето, а пето, а десето? И ако не си част от това състезание, сякаш ти има нещо. Отиди да се прегледаш, нещо ти има, нещо трябва да се поправи. Ти не си окей, след като не си с нас. И най-фундаменталният и бързия и лекуващ и ефективен начин да намерим хармонията с всичко това и да изживеем радостта и щастието и да се върнем към корените си. И заземяването е точно една такава практика, която ни дава тази фундаментална трансформация, мигновенна радост и мигновенна хармония. И нашите предци много добре са го разбирали това. Ходили са боси по земята, спяли са на кожи, а в последствие слагаме кожи на краката си и ги превръщаме в обувки. Но днес ние сякаш все повече и повече се отдалечаваме от земята. Носим обувки с такива пластмасови платформи, строим жилищни и бизнес гради, които са на 50 плюс етажа и се отдалечаваме все повече и повече от земята. Знаеш ли, че 95% от времето си съвременният човек днес прекарва на закрито, вътре? За мен това ми се струва много тъжно. И още просто в момента имаме нужда. Невероятно важно е да си изградим такава ежедневна практика на заземяване, която да ни свързва с земята. И не е нещо не е нещо ново, модерно. Това е фундаментална практика, която в момента сякаш дори е подценявана. И какво представлява? Най-общо казано е директният физическия контакт на тялото ни с земята. Най-често казваме да излезеш навън, да се разходиш или да ходиш боса по земята. Има и други начини, затова малко по-късно. Не е тайна, че имаме две тела, нали? Едното е енергийно, другото е физическо. И когато в енергийното ни тяло има някакъв блокаж на енергия, било то натрупан страх, ограничени мисления, негативни думи или каквото и да е, с течение, когато се образува блок, енергията започва да се върти все по-бавно и в един момент това се отразява върху физическото ни тяло. Разболяваме се и почва да имаме болки, притеснения, стрес. Тънкият момент е, че разбираме за този проблем едва когато вече е проблем. И заземяването е абсолютно лесен и прост начин да сме в синхрон, да поддържаме здрави и енергийното тяло и физическото тяло, за да може енергията да тече плавно. Когато не сме заземени, енергията се блокира долу в стъпалата и не може да стигне до сърцето. А сърцето е семето на душата, сърцето е центъра на интуицията. Как обаче можеш да разбереш дали не си заземена? Ами, ако живееш прекалено много в миналото или в бъдещето, ако се притесняваш за неща, които още не са се случили, ако си разсеяна, ако не си в момента, ако си неефективна, ако го играеш малко драма куин или влагаш енергията си супер много в нещо, а пък резултатът е или никакъв. И така, как можем да се заземим? Най-простият начин – излез навън. Ходи боса, сега е малко студено, може и с обувки. От 3 до 5 минути бъди навън. Можеш да прегърнеш дърво, можеш да седнеш до дърво, можеш да ходиш пеша, можеш да застанеш върху тревата, върху пръст, върху пясък. Усмихни се. Бъди благодарна за абсолютно всичко, което се случва в живота ти, което върви, всичко, което имаш за малките неща и включи 5-те сетива. Какво има в небето? Какво виждаш? Как усещаш тревата или пръста или пясъка в краката си? Мириш ли ти на нещо? Има ли вкус на нещо? Какво чуваш? От 3 до 5 минути на ден. Това е абсолютно достатъчно.
Ако не можеш да излезеш навън по някаква причина, обаче не се тревожи, може и вкъщи. Седни до някое растение, отвори прозореца, просто да усетиш свежия въздух. Друг вариант са кристали, физически допир на кристали, а може да ги държиш в ръцете си или да ги сложиш в сутиена. Масла, като сандалово дърво или кипър, има най-различни варианти. И днес сега нека направим едно бързо упражнение, нека се потопим в момента. Където и да си, каквото и да правиш, натисни пауза само за една минутка. Усети слънцето върху себе си. Ако вали, махни чадъра и нека те намокри или протегни ръка през прозореца и усети капките. Ако е вятър, нека разроши косите ти. Ако си на някакво шумно място, потопи се в шума. Просто бъди в момента. Готова? Натисни пауза. Щак! Ако си направила упражнението, поздравявам те, страхотно, как се чувстваш? Какви са думите? Каква е емоцията? Какво се случи? Ако не си успяла да го направиш, направи го при първа възможност. И не е нужно това да е твоята практика. Ако не е окей, не е окей. Друг вариант, какво може да бъде? Сутрешното слънце. Ако обичаш да ставаш сутрин, излез преди изгрева или по време на изгрева и просто нека слънцето да погали лицето ти. Медицинските поручвания доказват, че дори една минута слънце върху кожата ни е супер по-ефективно дори и от една шепа с хапчета антидепресанти. Йога. Медитации. Има толкова много медитации в YouTube за заземяване. Бонус точки, ако ги направиш навън. Или вземи децата, или другарче и излезте навън за около половин час на експедиция за търсене на сърца. Всичко, което е във формата на сърца. Дървета, облачета, камъчета, тревички, листа. Снимай всичко и вечерта, преди да си легнеш, разгледай отново снимките. Потопи се в насладата на момента и живей отново какво е било чувството и емоцията през тия 30 минути, когато сте търсили сърца. Любопитно ми е каква практика, какво ще си избереш. Можеш да отговориш на този имейл и да ми кажеш или да ми оставиш съобщения. Нека да е това нещо, което като правиш, си супер щастлива. В момента, в който се потопиш в него, всичко друго изчезва. И си просто в момента. Ако го имаш това нещо, ако знаеш какво е, това е. Това е твоята невероятна, ежедневна и магическа практика за заземяване. Утре продължаваме ден 2, когато темата ще е силата на думите и силата на благодарността. До утре, прекрасен ден!